Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли в... Имам котка на екрана. Да, десно сме в Hypixel и сме тук с една цел. Да приплескаме батки в ето тази невероятна игра. Bedwars. Да, точно така, днес ще подсъгаме отново малко Bedwars-чета. Отново нашите любими соло игрички. И освен, че ще играем, ще си поговорим малко, защото през последната седмица така нямаше много редовен upload. И днес искам да ви разясня защо това беше така и защо може би още някои дни ще бъде така. Окей, вече сме в игра. И предполагам, знаете, че на 24 и на 25 ще се състои OnFest, събитието на което ние сме поканени като главни гости, но събитието все пак е 2 дена и това не ме извинява напълно. Та, сега ще ви кажа защо няма да има точно видео. Тъй като с някой човек отиваме малко по-рано, за да вършим задачи и отново да бягаме напред-назад. Последните две седмици бяха страшно бягане, просто напред-назад. Сигурно, не знам, станаха 4 пъти съм ходил до София напред-назад и по 1000 различни места. Да, нещо от сорта стана. Просто беше наистина такава лудница последните няколко седмици, но скоро би трябвало живот и здраве всичко да се нормализира с Ники, че започваме да скамазим отново. Да, знам, че на много от вас им липсват класическите скамази в класическия смисъл на думата. В класическия скамазен смисъл на думата. Амено, ние двамата да играем, да приплескаме всичко живо и спокойно. Съвсем скоро ще има тежки щонговици и дори да ви спойлна ли нещо, да не ви ли спойлна... Айде, ще ви спойлна малко с Вената и Ники, че правим нещо наистина специално. Може би песен, може би нещо, не знам, ще ви оставя сами да отгаднете. Но може да напишете един коментар долу, защо имате така една коментаровица, като напишете какво мислите, че ще правим ние тримцата. Капа. Но сега нека се фокусираме малко върху самата игра, защото тук се случва тежка штойня. Това виждаме някакъв скамас от среща, който е завзел този диамантен генератор. И знаете ли какво? Ако имах едно яйце и така ще ядам штойна кръвната и така. Ще да стане тежка штойня. Но ми трябва малко повече ресурси. Мисля да си купя някаква броня. Това колко беше? Това беше 12 злато. Holy shtoink! Това е обир по пладне! Добре, нека си купим малко вълна и... Какво друго може да си купим за желязо всъщност? Само блокенионета. Някои от тези специалните неща. Айсфиш. Да, те между другото, те скамази тук са много интересни и трябва да се поигра малко с тях. Но сега искам да събера достатъчно злато за една айрон броновица и да отида да приплесна така няколко човека. Защото имам нужда от диаманти и други неща, за да прогресираме в тази игра. Но преди всичко, нека си покрием леглото и така да стане тежка щойня и вече би трябвало да имаме злато. Имаме ли? Не! Още едно злато ми трябва. Ела тука. Давай. Ела. Купваме си това. Е така щойнг. И купваме още малко блокенионета, за да има. Оставяме това желязо в нашия ендер чест и отиваме до диамантения генератор. Нека помисля. Та има ли някой? Между другото, това е много лошо място за мислене. Тук може да стане тежки щойня и да панаме. И там да стане така щойн. Този там си е на острова, който, окей, може да отидем да му приплеснем яйцето, може да го приплеснем него. Знаете ли какво? Нека направим едно това. Risk it for a biscuit, you know. Също, като се замисля, може би щеш да е добра идея и да отида за диамантния генератор, но не. Нека приплесваме хора. Нека приплесваме тежки пътколя. И после ще се върнем за генераторето. То все още не се е усетил, че в момента го нападам, което е добре. Така като гледам, той няма мост. И сигурно е тук. Къде си? Скамази отдолу на гадна. Няма го. Ха, той се е изпарил. Добре, 20 злато. Ето така. Безплатни неща. Тук има някакви щуни, работи.
Това е много интересно. Да, той няма легло. Когато погледнем в дясно, имаме една такава красива, приятно направена таблица, на която може да видим кои играчи имат легла, но... На кого му трябва тя? Не на истинския скамаз. Нека вземем малко вълновица. Е така, щоинг. И да отидем до ето този диамантен генератор. И после предполагам при зелените. Да, нека отидем да навестим зелените. Някой идва ли към моята скамазна база? Не, все още няма никой. Отправяме се към средата. За да направим тежкия щоня. Има ли някой тук? Няма. Добре, катерим се нагоре. Ау, не, не, игра не прави такива неща. Изкара ми е къла. Ще застане щоинг. Ще я да падна от тая кула в войднята. Добре, тук е колко диамант ще има. Има 4 диаманта. Very nice. Добре, нека видим дали има още някой тук. Хало. Хало. Хой. Тежка скокия. Къде беше другия? Не! Не. Мамка му. Не! Стана щоинг! Стана щоинг и половина. О, той изобщо не го видях зад мен. Добре, нека си купим мечовица. Нека си купим една хубава мечовица, да вземем малко блокенилнета и да се връщаме. Загубихме 4 диаманта от тази скамазия. Демет! Мамка му! В такъв случай, нека се отправим към този диамантен генератор и след това веднага се връщаме към нашата база, за да може да си апгрейднем нещо. Мисля, че с 4 диаманта преспокойно може да си купим шарпнес на меча. Би трябвало. Не може да си купим шарпнес на меча, защото ваше мене тежка ще няма. Но, нека да правим така и... Игра, защо правиш тези неща? Не искам блоковете ми да изчезват, когато ги слагам. Тук има някой? Не! Крап! Някой е обрал този генератор съвсем скоро. Ето скамаз. Скамазняки с нека дойде место така. И ще му приплашнем леглото. Не! Аз съм най-слабия на видео играта. Той буквално ме изплеска веднъж и ме запрати на другата посока. Направо ме обърна. Добре, нека вземем 7 злато. Скупим мечовица. Отново за пореден път. Е така, да си вземем малко блокенионета. И да отиваме при онзи скамаз. Всъщност, докато съм тук, предполагаме добра идея да си събираме тези скамази. И да ги слагам в ендер честовицата. Добре, какво се случва в момента? Защо? Игра. Моля те, не бъди такава. Не, не, и ти не бъди такъв. Скамаз долен. Не, 2-1. Не. Това не ми хареса изобщо. Добре, те ми направиха генгбенгериона или нещо от сорта. Не знам какво се случи в момента, но разбрах, че останах без легло. И скамаз. И без нищо. Няма да се затваряш, ей! Ще ми чупиш леглото, а? Ей, скамаз. Ей, скамаз! Това е най-гадният скамаз. Ела тука, яш бой! Ня! Умирай в ужасни мъки. Ти, скамаз долен, такъв. Да. Стига! Защо? О, успяхме да го приплеснем. Найс! Добре. Имаме един диамант, имаме един емерал. Защо? Това стана много, много неловко. Това беше адски неловка ситуация. Тук стана тежка щоня. Ти откъде се появи? Добре, поне падаш с мен. Довиждане. Щоня. Време е за втора щоня. Стана тежък щоня преди малко, като паднахме от тази сграда. Но това е моят мап. Просто усещам го. Просто мирише на победа. Там мириш на победа, да. Това значи, че трябва да стигнем до онзи диамантен генератор, така че нека отидем, но ето там. Но преди това искам да се събера малко блокенионета, хубави скамазни неща и всичко останало. Всъщност, знаете ли какво? Нека да рискуваме всичко и директно да отиваме за скамаз. Ще избягаме точно от среща на диамантения генераторен остров. Диамантен и генераторен остров. Да, това нещо, което виждаме ето там. За да може да съберем диамантите преди всички останали.
и да имаме енчанти, с които да завладяваме с които да завладяваме чуждите острови. О, не, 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 диамантите са мои. Не, не. Ей, камас, бери! Това не ми харесва. Това не ми харесва. Ти ще едеш, бой. Бягай. Ето така се прави. Искате ли да видите най-най-най грейди нещо? Сега ще ви покажа как да бъдете Greedy 101. Идвате ето тук, взимате мамка му. Добре, когато има диаманти ги взимате, но ако няма диаманти, често и просто идвате ето тук така. Правите штоинг на човека и на неговия остров. Ето така, штоинг. Връщате се ето тук. Надявате се леглото да е тук и го чупите. По ето този скамазен начин. След това идвате тук, взимате му ресурсите и отивате вкъщи. Не, всъщност, опа, тук стана штоинг. Добре, те неща ги оставам там. Тук има ли някой? Хилло, няма никой. Добре, нека се връщаме към вкъщи и да вземем всичките диаманти по пътя. Мисля, че има бая. О да, имаме още два. Супер. Та, кога се ражда следващия? След 20 секунди. Окей, не ми се чака. В такъв случай продължаваме напред с нашите тежки скамази. Ние бяхме зеления отбор. Зеления отбор ще победи всички останали скамази. Добре, нека вземем останалите диаманти и всички штуни. Мисля, че вече имам предостатъчно ресурси, с които мога да си купя, например, брони. За малко... Ще почакаме още малко и за меч. Окей. Но нека си апгрейднем шарпенионето. Да, вече имам шарпнес едно. И сега, когато този диамантен генератор... Така да е, не диамантен генератор, да. Сега, когато този генератор ми даде 12 злато, мога да си купя бронерионе. Ето тук така, штоинг. И нека оставим нещата, от които нямаме нужда в нашето честенионе. Всъщност... Бих искал да си купя още малко блокове, с които така да защитя моята скамазия. Та, тук ще сложим един ред санстоун, примерно така. И ще затрупаме това всичкото с много-много вълна. И по този начин би трябвало да си защитим неговото. До известна степен. Окей, мисля, че вече сме що горе защитени, така че време да отидем за още диаманчета, да видим къде са тези диаманчета, да направим мелате диаманчета при Бако. Ето тук на този генератор. О-хо-хо, 4 бройки, а? Мисля, че това е идеална възможност да си апгрейднем и протекциона, и може би нещо друго. Нека видим какво имаме за апгрейдване. Оп, тук. Стана малко така по-трудно проходимо, но проблеми няма. Може да дадем тук. Значи може да си купим Reinforced Armor. Нека направим именно това сега. Да си вземем всички останали скамази. Тук имаме още един диамант, който значи, че... Може да си апгрейдем Protection още веднъж. И нека направим именно това. Но от те, приятели, искам да си купя малко... Сандстоуновица. Така, штоинг. Малко от това. И нека дойдем да дозатрупаме нашата скамазна база с всякакви неща. И предполагам, все пак ще ми трябва вълна, за да си направим мостове до базите на другите играчи. Така че нека направим штоинг. Да оставим златото ето тук. И да отидем да дособерем... За малко да падна. И да дособерем останалите диаманти от всички тези островчета. Не, игра! Не, не ми прави такива лоши шиги. Ле-ле-ле-ле, ще затане штоинг. 6 емералда. GG. О, ха-ха-ха, ти ли искам аз долен. Време е тепеп. Мора! Как? Каква? Как стана това? What? Сериозно ли това с един удар ме изпрати чак там? Бах ти нинджита! Ле-ле-ле, това беше тежка нинджовица. Ако не сте виждали тежка нинджовица, ето това беше. Нека си накупим малко мечовици. Да сложим една резервна ето тук. И да отиваме отново към средата. Всъщност, нека си вземем малко блокенионета, както традицията повелява. Правим така штоинг. И да отиваме отново към средата, защото това ме ядоса. Мисля, че трябва да го приплеснем тежко. Но преди това, чик-чик и диаманти. И след малко ще си вземем още малко протекшн.
Никой никога не му е излишна малко повече протекция, така. Да има, да има штоинг, да има антиштоинг всъщност. Сега си апгрейднахме антиштоинга и може да отидем да приплеснем общото всеки в тази игра. Предполагам. Оп, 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 той ми изглежда много скамазен. Ей, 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 скамаз долен. Яш тоинг. Яш бой. Яш бой. Ле-ле-ле-ле. То какво? С какво си въоръжено ти, говедодолно? Ах, той скамаз е тежко въоръжен с нещо, някаква тежка нокбаковица. Нека всъщност видим кое е дала нокбак. Предполагаме нещо тук от utility. И трябва да има сериозна нокбаковица. Значи не е това. Примерно тук. О, да! Струва 10 злато и има нокбак 2. Аха. Та това може би е нещо, което се струва. О, ле-ле-ле-ле-ле. Той има само чин, той има само чин, той има само чин. Не. Не се би. Скамас. Това е моментът, в който аз съзнах, че тази игра ще стане наистина, наистина трудна. Тъй като в момента сме общо 4-ма. И всеки се е назобал по възможно най-зобския начин. И ще стане тежка щуйня, когато премерим сили. Защото виждате, онзи там има тежки нокбак неща. Онзи другия има някакви, не знам, скамазни оръжия. Защото но са би. И третия, всъщност не го знам кой е. Предполагаме Лилави остров трябва да е ето това нещо там с тежкия хълм, да, това е Лилави остров, така че нека се запътим към него. Поне може да, точно когато го казах, сериозно, защо? Исках честа да бъде моя, аз да приплесне тук розовия отбор, да стане тежка щойня. О, ле, това не ми харесва, не, някой ми спря толковете, това не е никак хубаво. Но тук, може би ще има някакви ресурсовици. Има ли нещо като за мен? Хело? О! Добре, вече ни щупиха леглото, така че трябва да сме адски внимателни. Може да си купя една сопа, е така ли има сопа. И да видим дали може да апгрейднем нещо друго. Примерно арморнята, о да. Мая Protection 3. Найс! Нека видим кой е наблизо. Онзи скамаз, ето там се бие с някой, така че нека се опитаме да му скочим в гръб, да му направим тежко и ляхо. Време е да бъдеш тежко приплеснати, гадино. О, не, обръщаме вход, не, обръщаме вход, не, това не ми хареса изобщо. Ама изобщо не ми хареса. Окей, нека вземем сопата и да спробваме да му зададем щойнито. Е така, няма тук, плас. Плас! Излетай скамаз долен! Излетай! А! Не! За секунда си помислих, че успяхме да го изшибаме от острова, но не! Гадния скамаз успя да се сдържи на гадния син остров, така че това беше един наистина неуспешен штанг. Е, дами и господа, тези две игри не бяха никак успешни. Ови и двата пъти успяха тежко да ни преплеснат и стана тежка щойня. Но ако този клип ви е харесал и искате още Bedwars ни, може да плеснете лайк бутона, също така не забравяйте да се абонирате и с вас ще се на следващия път за още много скамази. Чао!